Навлизаме в непознатия Пловдив. Онзи Пловдив, който го няма в туристическите справочници и лекциите на екскурзоводите. Ще минем край познатото, ще слезем под основите на сградите, за да открием непознатото. Дали има друг български град с толкова много стълби? Край тези къщи в подножието на едно от тепетата има стълби всякакви. Те водят нагоре. Стълби, нови и стари. Има стълби, които водят надолу, десетина стъпала и се връщаме десетина века назад във времето. Някои на стотици години. Някои оформят цели улички. Други водят нагоре, към върховете на тепетата. А тези тук, издълбани в скалите, са на хиляди години. По тях жителите на древния град, горе на тепето, са слизали за вода до Марица. Тук откриваме и първите градски стълби. На векове са стълбите на римския стадион. Някои от тях са изтъркани от стъпките на хиляди наши предци, римски граждани. На стъпалата на античния амфитеатър са стъпвали членове на Койнон Тракон, тракийският парламент. Кои са най-големите стълбища? Може би не нужно широки, но са правени за импозантност. Стълбището към храма Света Богородица. Малко по-встрани, стълбище за по-обикновени случаи. Но по него са се изкачвали необикновени хора. Христо Геданов и неговите приятели Маджаров и Бобчев издавали вестник Марица, оставили следа в българската история. Стълбището към Альоша. Ако някога се премахне паметникът на съветския войн, на къде ще водят стълбите? Стълбището на Каменица. Тук ни посреща Милю, но няма кой да ни изпрати. Тези стълби са нови. От най-много половин век. На това място преди това е имало ето какво. Така наречения Чипев базар. Та на негово място изниква това импозантно стълбище. Може би излишно широко. Да се налага да се украсява с какво ли не, за да му се даде някакъв облик. То прераства в едни тесни стълбички. Тесни, но оставили следа в живота на много пловдивчани. Те са водили към несъществуващия днес ресторант на върха на Сахат Тепе. По-важен обаче е бил обратният път. Пак по тези стълбички, но вече в тъмното, двойките са слизали обратно. Стълбите на първите целувки, които често водили към дома на младоженците. А кои са най-стръмните стълби? Може би тези, на улица Стръмна. Няма друга улица с по-подходящо име. Или тези, към Света Петка Стара, отляво на Мъразлията. А по тези стълби, или по тези, е минавал княз Фердинанд, вероятно. Отивайки на гости, срещайки се с красиви пловдивчанки, българки и гъркини. На цай, както са казвали вторите. От задната страна на къщата на Чумакови. Да надникнем вътре, стълби до столепни, за важни гости. Наблизо е римската кула и там е имало стълби, по които са се качвали и слизали римски войни. Стълби, нарисувани от големия художник Цанко Лавренов. А по тези стълби са минавали прочути пловдивски художници, а преди това ученичките от девическата гимназия. Стълби, тесни и опасни, отключени и заключени. Някои от стълбите, по които може да се изкачи бунърджика, по-стари от тези на върха и по-оживени. Преди няколко години измислиха да има влакче и да не се задъхват тръгналите нагоре. Оказа се обаче, че не се получава, влакчето не можа да замени стълбите. Те са най-сигурният път нагоре. И който не може да изкачва стълби, по-добре да не идва в Пловдив. Филмът, който гледахте, е събрал спомени на десетки пловдивчани, факти, събрани от много изследователи, снимки от известни и неизвестни фотографи. Непознатият Пловдив – една поредица, която е част от културния календар на града.